сега съм да скусяш, това е Илян, пича. Той сега се пише, ама ще снима на Покемон! Go! Почти, обаче от батерията ми пада. Мисля, че ще мога да снимам много. Да. Да, Абе, ти съм с такова и после ще ми пратиш клипа. никога. Да, ба, такъв шамар ще завърти, че главата ще падне. Айде, ще снимаме. След малко. Аре бе, тук сам ще пообикараме малко 12. Добре, 12. Покемон Go, започва. Започва Покемон Go. Покемон Go. Покемон. Извинете, чайте. Покемон Go. Чай, пак извинете. Чайте, заради след момент. Тъжгаче заради клипа ще свърши. Тихо е. Тих. Мъкни. Иран пича, покажи се, моля. Чакай! Още не е за него Покемон Go. Покемон гълка. Покемон Go. Започва след 5, 4. Почва. Така. И започва Аре. Аре, заради техническа поддръжка играта няма почне. Край клипа. не! Не, шегувам се. Ето, играта почна. Дори дойде първия Покемон. Вижте го. Първия Покемон. Че? Натиснах го. Не мога да повярвам. Да, тук е. И сега снимаме как наката ще го фани. Чакай. Нека снимаме. Не, нака, просто хвана топката. Аре, Тези топки, хвърли ги. бе. Хвърляй топките! Аре, бе. Да знаеш, оставят ми малко покетопчетата и че внимавай. Хвърляй по-силно е! Хвърли като мъж. Каре, бе. Хвърляй всичка сила! Аре, бе, Дай да мине. толкова съм крипчи. И аз не мога да повярвам. Гледай сега. Хлопш. Толкова си съм крив. Да, толкова скър. Сега, не се измъквай. Пера. Опа. Не се измъквай. От пръста раз. От пръста раз е. Това се знае. Така, ето! Хванахме... нещо се. Виж колко е. Краби. Краби е, фанахме краби. И гледай. Да, щипки. Омага. Кой ще това е? Аре, ще обикаляме да е пич. Let's go! Гол, кой е гол? Който е гол, да не е гол. Paparicado. Paparicado. Манеци? Още няма никакъв покемон. Търсим от една минута. Да. Точно така. Даже няма и една минута от И 3 представете си. секунди. И представете си как не е дошъл покемон. Как може? Такова безобразие. Виждам тапса. Сам че деца 3. По-живият мутатус. Често казвам, от началото на клипа вече ми умаля ръката да държа. Еми, сори, ще държиш? Дръжче. Да не казвам кой ще държиш. Така. Да живее културата. Културата. Голяма култура. Я покажи резултат. Резултат е... Още Сингаштунковица разхожда още. Хора! Покемони, аз не искам да въплащам и да третирам. Аз Хора! искам просто да въпана, да въгаля и така. Хора! Ще начух един вид. Сега. Айде. Тартак че в едно заведение за млади хора. Накратко дискотека, да кажем. И влизам в дискотеката. И ми викат: дядко, че къде вървиш, Дартак?
дядо Дърча вика. Еми викат, бе, внучечко правиш в тази дискотека, бе. Аз като съм варял тук, ти още не си бил жив. Още не си бил направен. Това е бил мукамо. Аре, да, но... Аре, бе, това е още ли покемон няма. Ръката ми вече е стръпна. Къде е селфи-стика, когато ти трябва? И да държиш селфи-стик, ръката ти пак ще изтръпна. Няма нищо. Е, така долу ще го държа. Коса, покемон? Подръж малко моя селфи-стик, ако искаш. Не, селфи-стик на цена 1 милион лева. Не, по 20. Аре, 25. Костана е Танака. Как тебе? Да бе, той търси покемоните. Той търси покемоните. Аз снимам. Вече се в YouTube. А толкова тежко върнеш, а? Онлайн си. Ооо, ръката ми стръпна, почва с другата. Така. Хвана ме ли? Вижте Хойо! колко покемона фанах, без да видите. Те бяха невидими. Всичките. Пиджото, Венонат. Всичките ги хванахме. Беше на пауза, ама наръчим. Направихме го се едно не е пауза. Не, шугам се, нищо не сме хванали. Те покемони са получили победи от китайски магазин. Викаха Пикачу. Пикачу го няма още. Аз ще ли бе? Не го произвеждат в Китай. Кой ще фризерът? Чена. Помем? Я виж някъде другаде. Чакай бе, той кой е бе? Това е пили бе, не си виждал. Къде е това? Не се знам. Ще ти върза оня храст да е. И пак да лоза покемония. Може да бъде навсякъде. Дори и в газа На нас. на Божидар. Та-та-та-та. Мястото, на което ние се намираме. Пуща на умните хора и лостовете, които няма да тренирам днес. Пак. Защото са обиколени. Аре, Костан с тези покемони. Влизаме в парка, време е за паркур. И да идем паркура. Паркуркът за милиони. Извинете за малко. Мой паркур е същия, така че какво да се волявам. Няма покемони. Иляни! Задъра! Къпа! Звъня ти от туалетната да ти кажа, че е сара. Кръстян Чарлитанев гледа, за малко направихме за майтъп. Чарли. Are you here? No, motherfucking bitch. Аре, още няма покемони. Няма. Пръса за малко, да гледаме. Добре. Гледайте и Шана. Просто седя и се Твърдя. кефя живота. Fuck you! Пращи! Не, излизай. Аре, слушайте, дали ще горим поке? Да ни казвам. Паки? Казах поки приятели. Нищо друго. Поке птици каза. Да. Да, от синьото... Чакай, ще кажа от кой отбор си. От кой отбор си? Аз съм. Ама български или изобщо? На български. Лодо. Демек? Лудогорец. Те са много луди. Абе, говоря на Покемон Go! Аз съм от синия отбор. За теб, кой е най-силния? Синия отбор. Защото те печелят синята птица, когато станат Лео.
Когато съм над левел 30 някой. И ето там ще видите синята база. Да. Ето я базата на синия отбор. Също дори и базата на жълтия отбор. И на зеления. Няма зелен, другия е чермен, но все още не са измислили база за чермен. Няма, той имаше. И една кола и там. Червената. Дано да я виждате. Ако не я виждате, Гледайте. убива. Ако не я виждайте. Гледайте и завиждайте. Няма покемон, дами и виж. Дами и дами. Няма покемон. Дано да сте видяли. Ако не съм ви насочил добре, факел ви! Дай роката. Време е за още един паркур. Яха! И на нея стига вътръска, бе. Снимай, бе. Време е за паркур. Там, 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 там. И бати паркура, ще това много опасен е. Глей, направо да се букнеш с тя, че не можеш да го направиш. Еба! Тук човек там би световния рекорд по покемон паркур. Това е нечуваното сега. Дали ще разбие и последния? Да, той го разби. Той е човека, дами и господа. Аха. Той е човека. Сторча в Майнкрафт. Где ти може да играе Майнкрафт? Голям перкурварчик. И това ви са за този епизод. И За жалост не намерихме нито един покемон. намерихме само един покемон и Хълк Тянко идва и до скоро.